Добре, хора, аз съм Shadow BG 1270. Днес снимам на Minecraft, както виждате, и да започваме. Така, мисля да направим втори етаж. Така, добре. Ще си направя... Ей, шит. Нямам дърво, бе. Добре. Имам право. Къде отиде? Аха, добре. Имам право, значи. Добре, трябва ми дърво, така че излизам да насеча малко дърво. Така, мисля, че от миналия клип си спомняте, ето ги кошки, дето ги тук си направих ферма уж. Така, няма значение, тук дето гърма крипъра, стойте да гледам за крипъри. Добре. Така, нарочно тук се чуя, защото ще си изчистя малко терен, но това ще стане в другите клипове. Така, окей. Сега ще отида малко по-малцам, за да не си сеча тук точно пред къщата. Да няма крипъри, защото ако гръм някой ще умра. Не може да не успее, ако гръм точно до мен, има доста голяма шанс да умра. Добре, трябва ми най-малко 20 бройки дърво. Защото с едно дърво, като го преработя, ми даваш 4 преработени, нали така? Което означава, че 20 по 4 е равно на стак и още е 20. Добре, точно 20 хора. Много съм точно добре. Без да гледам ги направих. Супер. Днес ми е паднал гласа днес като физкултурата. Добре. Оу, това е лошо вече. Искам 10, супер. Добре. Нарочно ги направих всичките, защото ще ми трябва малко повече. Стойте. Откъде да направя да се качвам? Мария, тук ще бъде. Това стъкло и другото ще ги махна. И ще сложа така. И тук ще има двойна стълба, с която ще се качвам нагоре. Която ще ме правя сега. Ти подкрези на това дърво. Добре. Така. Добре. Супер. Като направя един път, като направя стълб ми дава 3. Не, защо не е супер. Добре, така ще ги сложа за сега. Това е зле вече. Добре. Така. Ще видя къде. Това няма ми стигна до никъде, бе. Аз тия 40 бройки дърво, докато мигне вече няма да ги има. Вече с 12. Добре, ще ми трябва и пясък. Доста. Пясък. Добре. Слизам. Не. Няма нужда да слизане. Супер, аз имам крафтинг тейбъл тук. Право ще го служа. Ще го използвам малко от стена. Добре. Не, тук направя голям глупост, но нищо.
Добре, откъде взимат тия дърва, е? Тия богове откъде взимат се? Така. Ах. Правя велик глупости, хора. Не знам дали като дишам фъргам по микрофона, т.е. дишам на микрофона, но дано да не, защото много ме дразни като дишам на микрофона. Направо, после като слушам клиповете. Ще вдигна тавана малко отгоре. Нарочно дочупаме ръка, за да не си хлъба бравата. Не бе. Аре бе. Добре. Не. Тук не искам дърт. Тук искам дърво. Добре. И сега ще се окаже, че няма ми стигне, разбира се, дървото. То е ясно. По закон на Мърфи трябва да се нещо да не стане като хората. 13 бройки дърво. Не мисля, че ще успея, но айде да го довърша. Докъдето мога. Не. Ще успея да направя поне основата от страни и ще трябва да ходя за още. Баш долу трябваше да ми паднеш. Баш едно ми трябва. Аз като ви казвам, че по закон на Мърфи. Ох, гадност. Добре, така ли че слезнах вече, направо ще е тук близкото, най-близкото дърво, което имам, направо го отчупа него и се махам. Само секунда, че спряла секунда, че ми ще влезе някой, но не. Че е доста късничко, вече си имам доста късно време. Уоу, как изглежда къщата отгоре. Добре, не ми хареса изобщо как изглежда, но ще оправим в другия епизод, защото са някак. Добре, и с тия 5 бройки, какво да ще направя? Ма я справя едни велики прости, че няма докъде. Да не успея с тях. Не ми се струва, но дано. Не. Добре, ще успея. Сигурен съм. Добре, супер, успях. Така. Готово. В принцип къща изглежда като по карт Недър, като бях по-малък, имаше едно филмче Доктор Джинси. Имаше един с една голяма тиква и така ми гледаше точно по къщата. Добре, тук имам 2 стъкла. Какво ми трябваше за горе, че забравих. Исках да взема нещо тук. Аха, да, торчове. Точно. Я да видя тук дали имам някакъв торч. Имам. Пасти. Сухи пасти. Нищо нямам. Добре. Мисля, сега го приключвам този клип вече, защото стана не много дълъг, ми пада на батерията. 1% ще се случи всеки момент. Това беше от мене и довиждано следващия клип. Чао!